Първото, което правя, е да си подготвя редовете, да си уразмеря капковото и след като прокопая място за мулча, го опъваме и зариваме с пръста отстрани. След това карам така по следващите редове, като гледам всичко да е равно и точно, за да изглежда добре и оранжерията и да е по-удобно за работа. Часът е 22:45, но успях да оправя оранжерията. Готова е за засаждане. Сложени са мъркучите, фиксирани са на еднакво разстояние. Утре остана само да сложа дупките и да сложа растенията. След няколко дена работа, оранжерията вече е заредена. И не само оранжерията, и навънка, където след малко ще ви покажа. Сега сигурен съм, че на някой ще им стане много странно, особено на хора, които гледат по стар или друг някакъв метод. Растенията са през 20 см едно от друго корена в един ред, като от ред до ред има 1,5 м отстояние. Горе теловете са на 60 см разстояние. Един корен, когато почне да расте, ще бъде превързан надясно, другия ще бъде превързан наляво и растенията дишат много по-добре. Има много повече място за работа заради големите пътеки. Много по-лесно се обслужват и резултатът е много добър, много плодороден. Ето пипера, нагласен, той е навънка. Два реда, през 40 см съм ги слагал. Понеже при нас трябва да се съчетава хем трева, хем тук е къта за басейните и градината. Всъщност в двете краища има зеленчуци. Ето виждате, това е бял пътладжан. Изключително вкусен, на 70 см един от друг са сложени. Те обръчи ги слагам заради кучето да не минава през тях. А това са тиквички. 3 вида тиквички. Старта е положен, от тук нататък ще ви покажем как ги отглеждаме. Аз не съм професионален земеделец, правим го само за нашето семейство, за лютеница, за салата и подобни неща. Така че през годината ще ви показвам какво и как успяваме.